Погледнете какво. Това всичко е по-златено. Погледнете за каква височина говорим. Ето. Thank you. Can I scan ticket? Thank you. Enjoy. Тасия? Вода? Thank you. Ето ги нашите хора, как се снимат. Thank you. Дръжте ето така насочваш към нас, само че отгоре не го дръж, само тук на това. А натиснато ли? Да, Натиснато. то се снима. Той е лайв в момента. Кажи нещо за... Публиката. Снимай публиката. Снимай конете. Nice one. One smile. Okay, one more thumbs up. Closer, sir, closer. Yeah. Браво на нашия шейх. Наша шейх. Ето го и нашия шейх. Шейха днеска с такива дрехи, с европейски. Чакай малко. Няма проблем. Снимай конето. Аз не знам как. Ето. Малко ми е сложно с тази... Да, то трябва. Не си свикнала за това. Ми е сложно. Аз това, от тук не да. Thank you. Thank you. Значи, Да снимай.